Всеки знае, че в ежедневието се случват малки злополуки, при които кожата не може да пострада. За тази цел разработихме перфектното решение. Крем-гел за спешна помощ, който е идеално допълнение към нашия спрей за спешна помощ. Докато спреят за спешна помощ може да се използва по-скоро за големи зони от кожата, крем-гелът за спешна помощ може да се прилага много целенасочено върху определен участък с прецизния апликатор. Тук използваме силата на Magic Power Duo и постигаме изключителни резултати. Те са потвърдени от реномирания дерматологичен институт Dermatest. Резултатите показват, че в рамките на 20 минути постигаме повишаване на хидратацията с 139% и че хидратацията може да се задържи по-дълго в кожата. По този начин стимулираме синтеза на колаген и постигаме много висока регенерация на кожата. Тези изследвания също така са потвърдени и от потребители. 9 от 10 тествали ясно заявяват, че кожата се регенерира за по-кратко време, а видът на кожата се подобрява чрез приложението на продукта. Крем-гелът за спешна помощ и нашият доказан спрей за спешна помощ сега са част от новият Aloe Vera комплект за специална грижа, заедно с нашите два любими продукта – гел-концентрата и крема с прополис. Така сте най-добре подготвени за всички предизвикателства за кожата в ежедневието. Институт Dermatest сертифицира нашия продукт като дерматологично много добър.